вечер. Добър вечер. Представете му. Кой си ви? Най-вежливият човек на света. Как се казвате? Иван Николов, Чичо. Кажете нещо за себе си. Много обичам да бъчка. Само ми вижди. Никога не съм дъвкал дъвка. Няма стинка в джеба. С кой ходите в момента? Ани, наши портил. Коя е тя? Горе-долу така. Газа е така. Бута е така. Около 420 кила. Кажете нещо за вашето учение. Къде учите? Соло Христо Проданов, но там е бъд всеки ден с маркер в допенце. Какво друго? Не знам. Дай се след мен. Добър вечер. Добър вечер. Кажете нещо за себе си. Обичам да идва козите на центъра. На гробищата. На гробищата. Нещо... Обичам да си тласкам черни циганки отзади. Пауърници, мръсници. Нещо за учението вашето? Имам 9 двойки за срока и 300 отсъствия. Така. Нещо друго да попитате. Как се казвате? Кой сте? Ало? Даниел Здравков, капота ми казват, както всички вие знаете вече. Аз и Иван Николов правим новата серия клипове, самбини и кабини. Дай нещо друго да питаш. Какво питате? Да. Имате ли кола? Кола. Продавах я за старо желязо, защото беше трабанчи в картонец. Давай. Лека нощ. Дай, кажи още нещо. Опа. Давай. Лека нощ. Лека нощ, ще ви пръгна за довиждане. Се нагъза, чакай. Се нагъза. Всичко те дава. И лека нощ.